Здравейте всички! Днес е вторият ден от нашето пътуване. Ще разгледаме тази ферма. Само че има страшно много народ. Честно не очаквах да има толкова много хора. Влязохме. Това е ресторант, така изглежда сградата, фудхаус. Тези колички просто са оставени отвън. Хората се оставят и така количките, за да влязат да хапнат вътре, да не се бутат вътре количките. Има кафе вилич. И игрална зала. Мултиплей зон. Йоги, мултиплей зон. Куня? Има такова място за отдих. Просто е направена сянка и са поставени масички. А, Норито? А, Йоги, Егико, Егико. Трябва да се чака на опашка дори за люлките. Бангбанг, изранге. Бангбангида. Туа, трамболин. Вижте детската площадка. Baby care room, food house, multiplay zone. Тук има някаква сграда, вътре децата скачат на трамплин. Банг-банг. Йопта! Кравата ни призовала да вървим натам. Вижте го това, как ми е опашка! Добре, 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 влизаме! Пульпольмаур. Как се превежда това? Маур. Градчето на пчелата. Селцето на пчелата. Нещо подобно. Влизаме вътре. Има място, където се снимат. Yeah.
изображение на мед. Ходжан хумия? Чия? О, чия? Прополис. О, прополис. Крем калор. Шампуди са. Има паста за зъби с прополис, шампуан и сапун. Може би можеш да си купиш. Консултейства продукти. Е, това е марката B.O. Нещо с прополис. Към се иска да си? А, това е емпул. Това е емпул. Това е емпул. Това е мист. Това е фейс мист. Това е фейс емпул. Ампула. Колко е? Соне хема. О, ана голд дрос. Голд, голд. А, и голд ине, голд. Злато, прополис. Добре. Изложени са кошерите и децата могат да видят как. О, гледаме да. О, вау. Полчик, 어떻게 생겼는지 알아? 벌칙? 벌칙? 여기 벌 있어 진짜? 아니요. 무슨 내놔? 뭐 이때 빠슬룩지? 손 넣어도 돼. 1, 2, 3. Има мини лама и мини кончета. Малко по-натам. Я, конечно, чудо сапочки не готово. 나는 제가 귀여운 것 같아, 쟤. 앉아있는데, 나도 하얀색이 앉아있는데. направени са им такива сенници. Много симпатично. What the? Та-та-та. Така изглеждат кошчетата за буклук. Стрелба. Хвали соги! Чехом чак. Влизаме пак да купуваме нещо за ядене. Вижте кой ни посреща мумията. Помогли ли? Какво пак? Какво пак? Какво пак си харесахте?
поле с цветя, където ще се снимаме. И още по-натам е другото поле с розовата трева. Много е красиво. Жалко, че трябва да сме постоянно с маските. Докъдето ти видят очите. И сега е ръкане. Там също се снимат хората. Има страшно много хора, естествено. Такава красота, как се изпуска. Пристигнахме на следващото място, което е супер красиво. Като розов захарен памук. Супер мекичко. Вау. Питагани, хънсоджи, хънсо, питара кръзо. О,완전 보라색이야. 오, 이쁘다. 야, 좀 멋있게 좀 해라. 됐어? Время за почивка. Има сватба. Сватбени снимки. О, наистина е много красиво, не ми се тръгва. Как да отидеш в село сега? О, тук сигурно става много хубава снимка. Я чакайте да пробваме. Моите хора! Там.
ще ги тия. Вижте близначетата, бебенца. Кио. Живота в Корея бавно започва да се възвръща. Супер много хора. 80% от населението са вакцинирани и вече никой не се притеснява. Аз не съм де. Аз не съм вакцинирана. Но всички останали са без децата. Не знам кое е добре, кое не е добре. Не мога да дам съвети. Дани Дени решиха да се пуснат някакви такива по това люлка. Вау! Е, на това решиха, че искат да се пуснат. И сега ще трябва да изчакаме реда. Дойде ред на нашите момчета. Дени! Децата сега ще се качат на още една въртележка. Исках да допълня малко за ваксините тук. Както казах, 80% от населението вече са ваксинирани. Просто корейците, те не трябва да бъдат принуждавани. В момента, в който вкараха ваксините свободно в Корея, те нямаха търпение да се ваксинират и така да се движат свободно. Въпреки, че доста от тях, както казах, са ваксинирани, все още ходим навсякъде с маски. Това си е мярка, която според тях доста помага и някакси така се чувстваше малко по-спокоен, че всеки си киха в маската и не киха срещу теб. В този град, в който сме в момента, има доста малко заболяли. Днес съобщението, което получих, мисля, че бяха 11 човека за града, нещо подобно. И да, както виждам, хората малко по-свободно се движат. Въпреки, че вече в село така доста си излизат и въобще не се спират. Аз още не съм вакцинирана. Не знам дали това не е такова лекомислено от моя страна. Не знам дали е добре да си вакциниран или не е добре. Просто наистина много се колебая. Мой мъж е вакциниран. Той веднага се вакцинира, разбира се. Те въобще нямат съмнения в съвети, които им дава правителството, в медицината. Те вярват в това. Вярват, че щом нещо е одобрено и е внесено в Корея, значи то е окей да се ползва. Така, това е дилемата сега.
да се вакцинираме ли или да не се вакцинираме. Много силно се притеснявам за България, защото доста малко хора са вакцинирани, а сега ви наложиха зеления паспорт. Интересно ми е просто какво ще се случи при вас. Надявам се всичко да е наред. Надявам се наистина ваксината да не се отрази зле на хората, тези, които са решили да се вакцинират, разбира се. И знам, че има доста хора против. Както виждам, вече има стачки. Наистина не знам кое е по-добре. Аз се страхувам, затова не се вакцинирам. Но повечето хора тук са окей. И след ваксината. Вече след години какво ще се случи? Това е друг въпрос. Това естествено не е изследвано. И никой не знае. Да ме ми се зависят. Последно мием си ръцете, купуваме някакъв сок на децата и ще си тръгваме вече. Днешният влог се получи малко дълъг, но пък беше много красиво и се надявам да ви е било интересно. Ще се видим отново следващата седмица. Чао на всички и до нови срещи! Кепиш ли се? Тита! Кепиш ли се? Коко? Най-омразните ми сокове. Тъпи дунтон гадат правана. Игъ... Хай му хат, дъжо? Тита! Хънсо? Само вътре лед и цвят. 5 лева! 5 лева! 5000! 5000! 7 лева! 5000! А така. Само едното е 5000. Колко лева е това кънсо? 7 лева! 7? Еми колко? За тия патета. 5000! А 5000 е бат Bulgarian money? Учено. А ня, one and one, а ня. Bulgarian maybe 7 лева. Ааа. Чао?